Добър ден на всички! Преди да започнем, ще направим ето тези уговорки. Няма никаква гаранция, че това, което чувате и виждате, ще ви от полза. Ето защо всяко ваше действие или бездействие си остава за ваша сметка, на ваша отговорност. За какво става дума? Става дума ето за тази схема. Това са два операционни усилвателя в паралел с коефициент на усилване 101. Още два операционни усилвателя и още два операционни усилвателя. Т.е. това нещо го имаме два пъти. И сега ще изследваме тези операционни усилватели. Как работят? Става дума за 4560, 4580, 4558 и 1458. Жълто-синьо, жълто-синьо. И така. Плюс-минус 15 волта за храненето. Входа е 100 мВ от връх до връх. Изхода е приблизително 10 волта от връх до връх. Усилване приблизително 100. Значи виждаме тук 1042, 1040, 1032, 1138. Това е напрежението от връх до връх при 1 кГц. Така. Сега да видим останалите форми. И така. Това е правоъгълника. Виждаме, че при този синия от една страна имаме по-голям размах, но от друга страна правоъгълният сигнал е с по-лоши фронтове. Ето триъгълника. Така. Практически едно и също. Значи тези трите показват едно и също. Отклонението е само при синия, който е по-бавен, но има по-голям размах. Ето отново. При тези двата има съвпадение. Тук този жълти е като този, но синия е различен. И така. Стъпалцата тук пълно съвпадение. Тук също имаме стъпалца, почти същото качество, както и тук. А тук стъпалцата вече са по-малки. Отново виждаме разлики само в последния. Тук вече виждаме 8 и 9, 9, 9 и 8 и 7. Ето този синия, той е по-бавен и не може да отиде до минимума. Същото нещо се получава и ето тук. Синия не може да отиде до максимума. И затова тук имаме 9 и 12, тук имаме 7,44, тук имаме 9,68, 9 и 6, 9 и 12, 7,44. Тези двата са по-бързи и са практически с еднакви свойства. Отново тези двата са еднакви. Този е почти същия жълтия. Синия в този случай се справя. Ето синия се справя в този случай. 14,58 се справя. Да се върнем на синусоидата. Ето и да отидем на 10 кГц. При 10 кГц тези двата имат практически пълно съвпадение. Този синия изглежда, жълтия 45,58 изглежда като тези, а 14,58 вече изостава и има по-малък размах. Вижте, това е изоставане, следствие на по-бавния операционен усилвател. Да видим другите. Ето тук вече се вижда, че тези двата са по-бързи. Този е малко по-бавен, а 14,58 въобще не може да покаже правоъгълен сигнал.
триъгълен сигнал. Тук имаме почти идеален триъгълник. Тук вече е заоблено, а синия е по-бавен. Да. Тук е същата класация. Тук стъпалцата се виждат. Значи тези двата са практически еднакви. След това следва този жълтия и накрая синия. Да се върнем на синусоидата. Така, да отидем на 20 кГц. И така, при 20 кГц се вижда вече, че тук имаме малка разлика. Този синия малко изостава, 45-80 малко изостава, като че ли. Тук изоставането е значително. И амплитудата е 7 волта, тук е 9,52, тук е 10, а тук е 10,3. И така, първо, второ, трето, четвърто място. Това, което е интересно, че можем да отбележим, че 1458 има лента на ниво минус 3 децибела, около 20 кГц, което не е чак толкова лошо за толкова стар операционен усилвател, но все пак, както се вижда, има много по-добри. Правоъгълник. Ами, тук се получава, тук не се получава. Триъгълник. Тук вече триъгълниците са почти като синусоида, особено при 1458, тук е хубав триъгълник. Да. Вижда се ясно, че тук 4560 се справя, 4580 малко закъснява, 4558 така доста закъснява, 1458 въобще не го може. Да, тук също се вижда, че тази двойка е по-нискочастотна, ясно. Да се върнем на синусоидата. Ето я. И да започнем да увеличаваме 30 кГц. 30 кГц. Тук е почти същото. Тук вече имаме спадане при 30 кГц. 40 кГц. Тук е практически същото. 9,9, 9,4, 7,3, 3,9. Тук имаме загуба 60%. Тук е още малко и стане 30%. Ето, 40 кГц, даже 50 кГц. 50 кГц е на минус 3 децибела за 14,58. За 45,58. Това е около 50 кГц. А тук вече загубата е 70%. Тук загубата е по-малка от 10%. Тук имаме почти 10% загуба. Т.е. минус 1 децибел. Ами да опитаме на 100 кГц да видим. Ето това са 100 кГц. При 100 кГц този е на минус 3 децибела, а този все още може още мъничко. Ето. 130 кГц. 130 кГц за 45-60. 130 кГц за 45-60 и 100 кГц за 45-80. 100 кГц за този, 130 кГц, 100 кГц, около 50 кГц, а тук беше доста по-малко.
И така, това иска да ви покажа. Ако ви е интересно, абонирайте се за канала. Благодаря и до скоро.